помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Шефа на фен клуба. На Пирин-СС. Да кажеш две думи, как виждаш първото по време. Те всички видяха. Жалко, че този матч нарочно изкаран от програмата на БНТ. Това трябваше да е в програмата на БНТ, ама го махнаха нарочно. Защото у нас Косираков знаеше какво ще се случи. Гледайте, първия гол от засада. Очевадна засада, разбирате ли? Аз съм Сочилан, видях от тука. Втория гол измислен от Успа. Съдята дига засада, после дърпа флага и той свири засада, той е умник. После третия червен картон на Марио Метушев и всичко си е бавя под катамачера. Какво да ви кажа повече? Какво да ви кажа? Чакай малко. После по канал 3 имаше ли засада? Съдята беше ли дигнал флага? Беше го дигнал. Защо? Какво да ви кажа? И за всички? Голди каза, вие ни мразите, защото сме Левски. Обаче ние мразиме Левски не защото са Левски, а защото Левски са такива и такива. Разбирате ли? Защото са пълни нещастници. Заради тези нещастници няма футбол в България. Левски, ЦСК и Локо София и още един-два отбора, Литекс в това число, да се махат от това първенство да си играем ние истинските отбори. За това. Къде са Ботев Враца? Къде са истинския Берой? Къде са тези отбори? Нема ги. Къде е Дунав Русе? Нема ги, това са истинските отбори, а не тези измисленяци, подоги на полицията и на армията. Трябва да се махат всички и това е. Това е, трябва да се разкарат всичко и да даже правя едно предложение. Българския футбол се забрани да си играме по махалите, а гидките да са там и да видите, че всичко ще е прекрасно. А не като на този говещ стадион тук да ни е гнус да стъпиме. Как няма да ни е гнус? Полицаите ни правят някакво смешно изпращане, влизаме 2 часа в София. Пълни глупости. И нас Косираков това Копале му пожелавам да умре. Пожелавам му в най-скоро време да умре. Какво да кажа, вие по-добре виждате от мене какво става по тия стадиони. Видяхте абсолютно подаване. Човека беше на 5 метра засада зад последния наш бранител. Пусна си го, подаде и вкараха гол. Защо? До кога трябва да поддържаме тия грандове ние така? Левски, ЦСК и така нататък. Затова ще кажа само това, че футбол в България трудно може да отдиеме, докато имаме такива съдии. И докато поддържаме. Като кажем, че е Левски, трябва да е Левски. Гранда Левски, Гранда ЦСК, въпреки че не играят футбол, който го заслужават другите грандове из Европа. Това мога да кажа. Как мислите вие, Пирин ще има ли силата да обърне матча или поне да си тръгне с точка от стадиона? Пирин ще има силата да обърне матча, ако съдиите от тук нататък не дават такива гювечи. С един известен фен на Пирин, Суси. Кажи как виждаш матча през твоите очи. От 25 години ходя по матча, но такава гавра. Нали, към съдийската... Това според вас матч ли? Това матч е според вас. Съдийската тройка към гостуващ отбор просто не съм виждал. Обиколи съм почти всички стадиони. Нали, сега имаме прекрасната възможност да наблюдаваме европейски матчове, но такова нещо не. Нали, все пак обстановката е готина за футбол, нали, двете гидки си пеем, нали, всичко, но просто е така безобразно. Даже аз, ако бях аз президент, ще извадих отбора. Просто. И за да, според мен всичко това е хората фърлят пари, те са ръководството, нали, в футболния съюз, лицето на Боби Михайлов, Наско Сираков, Йордан Лечков, дори някъде Емил Костадинов, нали, порнография, разбирате, просто няма изглед. Уж Иван Слаков е лош, а в крайна сметка какво? То затъва, то няма трибуните празни, играта е зле. Като са много силни, къде ме публика, нали, къде ето, публика, нали, най-великата публика. Помагате им съдиите, нищо друго. Нали, което е. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.